Не. Удари дъното на ендокринолога. Добър ден. Добър ден. И всичко знаеш. Е, как? Е, чак всичко, няма съм жива. Но избави нас, о лукава гон. Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа, нине и присно веки веков. Уважаеми дами и господа министри, господин Радев, уважаеми господа народни представители, уважаеми господин кмете, уважаеми господин областен управител, уважаеми гости, днес се приключи пореден етап от мащабното обновяване и техническо обезпечаване на Варненската университетска болница Света Марина. В този модерен онкологичен и лъчетерапевтичен център са разположени клиниките по медицинска онкология, клиниките по хематология и лъчетерапевтичния център. Тези клиники съвместно с останалия капацитет на университетската болница, включващ всички профилни хирургични клиники, модерен център за диагностика с модерни скенери, ядрено-магнитен резонанс, позитронно-емисионен компютърен томограф, с собствен циклотронен комплекс, с патоанатомия, превръща университетската болница Света Марина в водещ онкологичен комплексен център в България. За да стане това нещо, искам да изкажа специалната си благодарност на министър-председател на Република България, на министър Москов, министър Павлова и техните екипи, които управляваха оперативна програма Регионално развитие, на кмета и областния управител на Варна, които помогнаха в извършването на строително-монтажните работи. Искам да пожелая на всички, които работят в центъра, много здраве и все така професионално да раздават здраве на болните пациенти. Да ни е честит. Първо поздравление за ръководството на болницата. Да кажем, че с това, което днес завършва, като цялостно структуриране на един наистина модерен с всичките му части комплекс, всъщност Варна, а и прилежащите територии, имат вече на разположение модерна, завършена цялостен кръг на лечение на онкологични заболявания. С линейните ускорители, монтирани тук, които освен класическите действия, които могат да извършат заради степента им на модерност, могат да бъдат използвани за радиохирургия, наистина това е едно съвсем различно ново ниво, което се дава на жителите на Варна. Хората, които идват от тази болница, се нуждаят на първо място от Божията помощ при тези коварни болести, които са онкологичните заболявания. И години наред знаете, че се докарваха изотопи от чужбина, те се разпадаха по улината, ред, пашки, керван тежен за, както каза Москов, за Турция. Мисля, че с това, което направихме и правиме днес и в цялата стратегия на здравеопазването, ще решиме до голяма степен поне това, което може да се направи при едно такова тежко заболяване. Там нататък, дано всичко да излизат само здрави хора тук. Това ни е амбицията. Вие знаете, че тази година направихме първата стъпка към ограничаването на броя на нови лечебни заведения. Извън това, с въвеждането на задължителния характер на здравната карта и промените в закона за здравното осигуряване, касата ще сключва договор с онези лечебни заведения, които на база ясни критерии, първо, са достатъчни за нуждите на населението и второ, отговарят на критерии за качество. Тоест тази хавра с непрестанно разрастващи се брой лечебни заведения, които задължително са финансирани от Солидарния фонд, ще свърши от 1 януари 2016.